На Шипка вече не е спокойно. Братя, преди 130 години с извоюваната победа при отбраната на Шипченския проход от българските ополченци и руски войски бе получена българската свобода. Българите здраво стъпили от Охрид до Черно море, получиха правото на своя национална държава, гарантираща им свободен живот, икономически и културен напредък. Днес, 130 години по-късно, нашия народ е в безпътствие. България е обезверена и обезкървена. Причините за това са много, но за нас от ВМРО основата стои националния нихилизъм и предателство на голяма част от българския политически елит. Яхването на държавата от една антибългарска партия, наречена ДПС, псевдозащитник на права и свободи, а всъщност корпорация са ограбвани парите на народа. Затова ние от ВМРО, доказали с думи и дела любовта към отечеството, заявяваме, ще се борим с всички средства на този тип престъпна политика и на всички нейни носители. Призоваваме от това свято за всички българи място да бъде изхвърлена ДПС от властта. Настояваме всички здравомислещи политици да откажат всякакви предизборни и следизборни коалиции с ДПС и други партии на етническа основа. Да им разбием обръчите, братя. Да живее България! Да живее България! Сега символично ще разбием това буре с обръчите. Знак на това, че ВМРО се бори против корупцията и против олигархията в България, която е оплела в мафиотската си мрежа цялата държава. Айде, юнаци! Трудно се ли да сбобя? Още давай! Айде, вече знаменател, брай! И ще изхвърлим от пропаста на Орлово гнездо трупа на човека, който е основен виновник. Служителя на две разузнавания, чужди за България, Ахмед Доган. Ахмед Доган.